Над 86% от фирмите, плащащи корпоративен данък, са обявили приходите си пред НАП 12 дни преди крайния срок. Броят на едноличните търговци и земеделските стопани, избрали да се облагат като еднолични търговци, които вече са подали декларации за доходите, надвишава 62 000. 30 юни е срокът за деклариране и внасяне на данъка и окончателните социални, здравни, осигурителни вноски за лицата, извършващи търговска дейност. Заедно с годишната си данъчна декларация, те трябва да подадат и декларация образец номер 6 с общия размер на дължимите за предходната година осигурителни вноски. Подаването на данъчни и осигурителни декларации и документи, както и плащането към бюджета, се извършват онлайн чрез портала за електронни услуги с персонален идентификационен код за НАП, за физически лица или квалифициран електронен подпис. За 20 години изградихме в Добрич най-бързата и най-устойчива оптична гигабитова мрежа по последни световни стандарти. Независимо дали ще гледате истинска HD телевизия или ще ползвате интернет за социалните мрежи, онлайн банкиране, видеоразговори или игри в мрежата, ще слушате музика или ще учите дистанционно в най-добрите български или световни училища и университети, Добрич Телеком провайдер ви дава възможност да се насладите на уникално качество и многократно по-висока скорост на услугата. Применете на оптична връзка в офиса си. С нашият интернет вашата фирма ще има още по-голям успех, възможности и продуктивност. Бъдете надежно свързани с вашите партньори и с държавните институции. А от дома ви чакат стотици телевизионни канали с превъзходно качество на картината, независимо дали навън има буря или метър сняг. 20 години въвеждаме високи технологии във ваша полза. Изберете Добрич Телеком провайдер и целият свят ще бъде в ръцете ви.